Улио, ако не сме... Браво, браво! Чакам Камелия, ама не, нещо я няма. Ало! Девойката! Това ми може една филка. Сега ли? Ау! Добър вечер! Здравейте всички! Добър вечер! Добре дошли! Толкова много популярни личности, толкова много звезди, толкова много журналисти, продуценти, музиканти, хубави гости, че просто наистина съм объркан. За 10-та поредна година водя това изключително шоу и за първа година съм толкова объркан, защото точно зад мене са наредени такива прелести създания, толкова прекрасни хора, че наградата на NoFolk за вокална формация на годината отива при Андрея и Кости. Добър вечер. Конкуренцията е доста голяма, особено на NoFolk, много фирми. Емануела, да те оставя да кажеш нещо преди да си прехвана за косата. Не дей, защото ще паднат. Той така ще я махне пързала. Ще го криеш до каквото търсиш. Ще го криеш до каквото търсиш. Някъде в мене е търси сърцето. Ще го търсиш. Някъде в мене е търси сърцето. Това бяха сцени от бъдещия клип, който в момента се снима на живо. Всичко е мислено. На един такъв хубав спектакъл всичко е мислено предварително. Кой знае какво ще пише тук в журналистите? Какво стане? За... За Габриела винаги шибна хиндин, тя си го заслужаваше, защото аз съм много права. До живот и смърт заслужава. Добър вечер на всички от нас. Честит празник на NoFolk, на целия му екип. Много благодарим на всички читатели, които са избрали нашата песен Престъпление да бъде кавър версия на годината. Тази ли е новата ти, за която чух? Да не би да си другина, че я могиш ту. И не би да я убия, обедия, черна ми е тя.
беше любов.